Здравейте! Този клип ще на тема моята играм колекция. Той ще направя на две части и този клип не е спонсориран. Ще започнем с продуктите за устни. Това е един глас на Essence Matte Matte. Мирише на бомбонки. Много е хубав, нанася се хубаво, цветът му е уникален и просто ви го препоръчвам. Това са други два гласове на Love, с които един е с ванилия, другия е с ягода. Това е друг глас, който е закупен от H&M. Въобще не сме доволни от него, защото като се нанесе върху устните, той просто лепне и така да се каже е отвратителен. Това е едно червено червило под номера 09. Закупихме го от китайски магазин, защото идваше Хелоуин и заради това. Това е едно балсамче, което е от рози. Закупихме го от магазин в Казанлък. Това е едно червило на Essence под номера 12. Розово е на цвят, нанася си хубаво и е просто уникален. Реже хубаво и така. Това е едно балсамче на Балея, което е с леки бляскави частици. Розово е на цвят, много хубаво мирише и много хидратира. Това е едно балсамче на Maybelline Baby Lips от серията Dr. Rescue с мента. Много е хубав, хидратира доста и да, няма какво друго да кажа, че е много хубав. Това са две балсамчета на Nivea от серията Lip Butter. Това е с кокос, това е с малина. Те се отварят като кремчета. Това е едно балсамче на Avon, мирише на мед. И да, то се бърка с пръст, за да вземеш или щетка. Това е едно друго балсамче, което е с рози и пак е закупено от Казанлък. Това са други два глосове, които това е розов, това е червен, които знаете как се нанасят и после се отлепят и става само цветът. Тук имам 3 палитри, които са на Avon, затова няма да повтарям постоянно марката. Ще започна от най-големия. Той е с 4 цвята и малка четка и огледалце. Първият цвят е много бледо-розово, бледо-лилаво, втория, третия е доста тъмно-лилаво и черно. Ще започна от другата палитра, която също е на Avon. Тя е с почти същите цветове. Няма какво друго да кажа, че просто са много хубави. Това е другата, най-малка палитра, която е с малка четка и кафеникъв цвят, който е, да, тъмно кафяво. Това е друга палитра, която пак закупихме заради Хелоуин. Пак от китайски магазин. С малка четка. Да. Това е една четка, която купихме от Jumbo. Не знам за какво, но пак я купихме. Това е един Beauty Blender, който вече за нищо не става. Това е една извивачка за мигли. Това е BB крем на Nivea, който вече почти е свършил, защото е много хубав и покрива всички пъпки, ако искате. Това ни се сече е закупено от New Yorker. Много е сладко. И вътре пъхнахме тези спирали, които са 5 на брой. Ето как изглежда ми се серчето. Ето първата спирала, която извадих от Avon. Сега ще ви покажа четката. Доста е хубава и ви я препоръчвам. Това е друга спирала, която е на Манхатън, която ми е фаворит. Много хубава четка, прави доста големи миглите и е просто уникална тази спирала. Това е друга спирала на Lux.